Здравейте хора, ние вече ще снимаме това е сестра ми, която свикнахте да я виждате, обаче ние ще правим за тока-пока. Това е Костадин, това е Лукас, това е Даниел, това е Джеймс, това е Гина, това е Янка, това е Гина. Тук така стоят още Гергана и Киамиле и имаме госпожа Юшниева. И да, хората започват. То всички спят. Стойте, хора. Янка и Гина още спят. Така. Хайде, приятелко, да чуем туалетата. Аз ще отида по-точно. И да. Първо. Хора, представете се, че това им са пижамите. И... А водата пусна ли си? Стойте, хора. Така, сега съм аз. Не можеш ли сама? Така, хора, не дайте да го гледате това. Така, хора. Ние ще се облечем и ще се появим. Хора, и после ще ви покажа. Остани си тук тогава. Опа. Стойте. Кога ти дойде? Така те са Ходи тук е то. Държи се обаче коляното да е. Така. Така, хора, очаквайте втора част.